Всеки труден момент има своя край. Бог ще отвори нов път за теб. Вярвай в Неговото време. Амин. Ако бремето на живота те кара да се чувстваш притеснен и безпомощен, спри за 2 минути и прочети това, защото всички затворени врати Бог вече ги е отворил за теб. Господ Исус каза: имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега, а когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина. Второто пришествие на Господ Исус Христос не е само съд над света, но и звезда призив към Неговия народ звезда, да го последва в пълнотата на истината, да познае пътя му и да бъде ръководен от Неговото Слово. Чрез Неговите думи намираме надежда. В най-трудното време получаваме сила и радост, които не идват от света, а от небето. Искаш ли да приемеш Божията помощ и да тръгнеш по пътя, който Той е приготвил за теб? Отговори с амин и приеми поканата. Присъедини се безплатно към група за изучаване на православната вяра. Заедно ще търсим отговори и светлина в Божието Слово.